Здравейте отново от мен, Лалка. Днес ще си говорим за ведическата астрология по лесен и понятен начин. Как планетите ни влияят? Как тези небесни тела толкова далеч влияят на мен, човека тук на Земята? Ведическата традиция казва, че каквото е малкото, такова е и голямото. Тоест, ние сме един умален модел на космическата система. И когато горе в небесата по някакъв начин се придвижват планетите и правят определени взаимовръзки, аналогията вътре в нас прави същото. Представете си астрологията като метеорологична прогноза. Ние виждаме прогнозата много преди тя да се случи. Тези предвиждания са направени по точно определени измерими фактори, които метеоролозите познават. А чисто научно доказано е, че Луната влияе на водните маси. Големия процент вода в нас определя, че тя влияе върху нашите биоритми. Слънцето по същия начин влияе и на режима ден-нощ. Отделни планети също имат своето специфично влияние върху човешкия организъм. Следващия път ще продължим да си говорим за астрология. Благодаря ви и до скоро!